Пищащи бисквитки с овесени ядки и фъстъчено масло. Основният продукт в тях са овесените ядки, които смилам на брашно. Трябва ни чайна чаша от тях. Няма да ги меря. Те са чайна чаша и половина, така че оставям малко. Смилам ги, докато станат на брашно. Освен овесените ядки, в тези бисквитки ще има мед, фъстъчено масло и малко сол. Това е. Фъстъченото масло е много мазно. В 100 грама се съдържат 600 килокалории. Но мазнините, които са в него, са ненаситни, което означава, че са полезни. Да, ненаситени мазнини има в зехтина, в суровите ядки. Странно е, наистина, когато сме на диета, наличието на толкова мазен и калоричен продукт. Но ви казахме, мазнините са полезни, плюс това, когато си на диета, не е хубаво да умираш от глад, да се лишаваш, по някой път и се дояждат и сладки нещица. Тези бисквитки са чудесна алтернатива. Има диета, която се базира на фъстъченото масло. Доколкото знам, то спомага за изгарянето на мазнините в тялото. Като оптималният дневен прием е 3 супени лъжици. Ето брашното от овесените ядки. Ако видите готово в магазина, може да си вземете направо от него. Изсипвам го. И сега остана само да оформим бисквитките. Взимам от сместа. Оформяме топчета. Колко големи? Приблизително толкова. За първи път моето топче е по-малко. Нали? И сега е време да ги изпечем. Температурата е 180 градуса с вентилатор. Ако нямате такава фурна, 200 градуса без вентилатор. Бисквитките са готови? Да. А на тях им подхожда много една хубава напитка. Оставям ги на страна, за да изтинат. Един ананас. Ще го обеля. Ще отстраня сърцевината. И след това го снимаме в блендер. Много полезен плод. Съдържа много витамини, но и безценната съставка бромелин, която спомага за изгарянето на мазнини. Друга ценна съставка в тази напитка е нара. Разполови го и сега с помощта на лъжица го удрям, така че зранцата да падат в купата с вода. Решихме да направим тази напитка с плодове, които имаме в кухнята. И най-подходящите в случая са ананаса и нара заради полезните съставки в тях. Така е. Нара съдържа много антиоксиданти и голямо количество витамин С. Ще окусим напитката с малко канела и кардамон. Сливам я направо вътре. Пръчката канела. Видяхте, че стрих и малко кардамон. Сипвам го вътре. За сладост слагам няколко лъжици мед. Нещо друго? За сега няма да слагам. Малко по-късно млякото. Междувременно. Да. Ще прецедиш сигурно. Да, ще прецедя, защото има семки от нар вътре. Те не са много приятни, когато е в напитка.
Аз си капвам бисквитка. Много са вкусни. С аромат на фустъци. Запишете си точните продукти за тези чудесни бисквитки и освежаващата напитка. За 24 броя смилате в блендер една чайна чаша овесени ядки. Към тях прибавяте 3/4 чаша фъстъчено масло, 1/4 чайна лъжичка сол и 1/4 чаша мед. Разбърквате и оформяте топчета. Поставяте ги върху хартия за печене и притискате леко с пръст. Печете за 10-12 минути във фурната и поднасяте с плодов шейк. За него разбивате в шейкър един ананас, нарязан на ситно с 1/4 лъжичка канела, зранцата от един нар, 4-5 шушулки стрит кардамон и 2 супени лъжици мед. Наливате 200 мл прясно мляко, разбивате отново и прецеждате. В началото на предаването стана дума за 7-те кулинарни хита през 2012. Съгласен съм за северната кухня и че тя набира все по-голяма скорост. Стевията, този натурален подсладител, който ще се използва все повече. И черният туриз, който е в чинията ми. За него нямам думи. Обеща да ми кажеш кои са останалите. Безглутеновите храни. Много хора говорят за тях напоследък. Мисля, че трябва да спретнем един хляб от безглутеново брашно, защото си има някои тънкости. Черницата ще е хит през 2012. Освен, че е много вкусна, тя забавя процесите на стареене и съдържа много антиоксиданти. Тя ще се яде или ще се мажи по лицето? Защото като дете имам такива неприятни спомени от петна по дрехите. Може да имаш такива спомени, но виж колко моделик си се запазил. Естествено, че ще я ядем. И какво ще трябва да правим? Да започнем да готвим малко повече с киноа. Зърнена култура от Южна Америка, богата на аминокиселини и без грам съдържание на глутен. Аз се свързвам с диетите. Надявам се, че следващата седмица няма да продължим с тази тема. Не. Нова седмица, нова тема. Знаеш, каква точно ще бъде, ще решим сега. А вие останете с програмата на Нова. Гледайте ни отново в понеделник, за да видите с какво ще ви изненадаме. Бон апети! Бон апети!